От години следващите ни гости се подвизават на територията на хумора и сатирата. Неуморно търсят нови начини и поводи да ни разсмеят. Края на март Джони, Джеки и Чарли събраха най-добрите си афоризми и карикатури в книга, която представиха в ретро трамвай с цигански оркестър. А днес се готви с нов проект, с който да съживят спомена за своя приятел и съратник Радой Ралин. Тази вечер те ще припомнят неговите фокуси и коментари под надслов «Докъде стигаше синджирът» на кинопрожекция в бившето кино Левски. Да. Прогаря съдия. Мен ме уволяха незаконно. Как така незаконно? А така. Да не е имало съкращение на щата. Напротив, нашата служба непрестанно се развива и разширява. Ясно, значи има нарушение на трудовата дисциплина. Сигурно имате закъснение, нарушение, провинение. А? Ами. Ето присъствената книга, от която се вижда, че моят доверник е ходил редовно на работа. Той беше най-дисциплинираният служител в цялото учреждение. По цели 8 часа стоеше само на бюрото си. С извинение, той посещаваше туалета само в извънработното време. Да не би да се уволнили като алкохолик? Да? Другаря не кусва капка алкохол. Черпил съм го, винаги отказва. Дори ми е агитирал да стана въздържател. Ясно, ясно. Значи битово разложение. Жени, голяй, той, но и барове. Ето удостоверение от кварталната организация и характеристика от профорганизацията, че моят доверник е безупречен в морално и битово отношение. Дело да го вземе тогава, защо са уволнили? С каква мотивировка? Еми, уволнявахме, че съм бил некадърен. Как така некадърен? Еми, некадърен, неспособен. Гражданин Божилов, стига сте не заблуждавали. Кой в нашата държава до сега е уволнен за некадърност? Такъв случай у нас няма! На първото стъпало няма смет и второто стъпало се измете. На третото стъпало няма смет, но моля ви, наивни не бъдете. Не се измита лесно тази смет, но моля ви, назад се обърнете. На първото стъпало има смет, на второто, на третото, на всички, ако щете. На първото стъпало няма смет и второто стъпало се измете. На третото стъпало няма смет, но моля ви, назад се обърнете. Има смет, но няма сметка. Абе, то столбата требало се мете отгоре на доле, бе. Приятно ми е да посрещам отново в студиото на Преди обед актьора и режисьор Георги Стоев Джеки, неговия колега и радиотехник Георги Пенков Джони и техния колега и сценарист Христо Илиев Чарли. Здравейте! Добре дошли! Добър ден! Обяснете сега на по-младата част от публиката какво е това, което току-що видяхме. Да ми може би аз да почна като най-млад, а освен това той Чарли е писал за фокуса, Джони е изпълнявал и записвал звуките, надък, аз съм един от все още живите зрители. Да. Това искам да кажа, че ето виждате два фокуса, които даже и сега са още актуални. Нали, както примерно това за стълбата. Стълбата се... Се мете отгоре надолу. Това беше доста... Да. Доста... А за това за некадърника да не говорим. Абсолютно. Да. Кога и защо са се правили тези фокуси? Ами тези фокуси почнаха 65-та година и се правиха, защото Радой Ралин успя да извоюва да се правят към кинопрегледа. Имаше всяка седмица кинопреглед. В който всъщност какво е имало като съдържание? Ами както от новините, от... Само че той излиза с една седмица закъснение, каквото се е случило. И затова новините сега няма... седмицата, само че под формата на кинопреглед, това е преди да има телевизия. Да. И после стана излишно, защото ти го виждаш по телевизията веднага. Но в този преглед имаше към края една минута и половина, две минути такива къси филмчета фокуси, които Радой ги организираше. Той беше главен редактор на поредицата. Да подава поредица. И беше и много демократичен, защото пускаше всички, който иска да направи по едно фокусче. Главно
Това е много хубаво, че той ангажира млади български режисьори, които да. Бяха учили по Чехия, по Полша, Франция. И те първите им прояви в България фактически бяха фокуси. Ма то си личи как има западноевропейско влияние. А и от старите, Рангел Вълчанов, например, прекрасни фокуси направи. Един. Иван Ничев. Да. И колко време продължи, защото странно за уния време на Кия своя воля. Ами година и нещо. Година и нещо. Преди да го спрат. Да. А в рамките на тази година и нещо, имали ли сте свобода на действие? Е, свобода на действие е имало, да. Това беше седмичен кинопреглед. Да. Значи, но... всяка седмица да. Да. Иван Ничев направи един половин часов фокус, който беше за един председател на ТКЗС, където да не ви го разправям надълго, обаче само Зулуми две години не беше плащал пари на населените. Тоест това фокус да. По реален случай. Да. Имаше, но да. Имаше офис в София, който носеше щайги с селско-стопанска продукция, която разнасяше по разни шефове. Ага, и затова не е офис, това му беше работата. Не, не, и друга работа беше докарал и самолет в селото, да го направи по-късно село и дипломати всичките ги караха през това село, от багажниците им пълниха с разни неща, а самите селени две години не бяха взимали... Гладувах. Да. И се дигнали бяха на бунт. И Ничев какво стана направи... след като излезе да, този да, фокус? Да, и интересно е, че дошъл един човек, който се оказа, че е много честен и смел следовател, който каза, че той е намерил толкова много неща, че трябва да влезе този в затвора, директора. Но тамам вече ги оформил нещата. Да малко Ничев да му се обаждат от районния комитет на партията да престане. С това разследване. Да, той казал, че аз съм подчинен на прокурора. След малко се обадил и прокурора. И така станало, да. И този фокус го унищожиха. Имаше 100 копия. Сега не може да се намери нито едно да го видим. И не сте намерили. Да. Да ни кажете какво всъщност ще представлява събитието, което до вечера организирате. Ами, той Джони, понеже много от фокусите изчезнаха. Едни беха забранени общини, а други от нормалната българска мърлявщина. Mm-hmm. Нали? И Джони, колко се запазиха? Джони, може би да има и повече, но Джони успя 20 да ги реставрира, така че да се чува хубаво и звука и още да може да се гледат. Mm-hmm. И фактически тези 20 на фокуси тази вечер ще пуснем в тази вида, защото има първо много хора, които много ги обичаха на времето, а има много хора, които не са ги виждали. Да. Много хора, по-младите, които изобщо си ги. И ще им е интересно да видят какво са правили на времето, какво е било времето. И мисля, че и това е уникално, да. Защото да. Само в България го имаше. В друга социалистическа страна такива остри неща в прегледа, който е официозен източник на информация, не можеше да има. Каква ще е ролята на Милчо Левиев? Разбирам, че той ще е част. Ами той е писал много музика написа. Сигнал. Това се казва, че квартета Jazz Focus. Ето това после е, стана. После стана квартет Jazz Focus и театър Focus имаше. Ага, то се разви. Да. А добре, това е по повод тази вечер. Да. А по повод книгата, която вие сте изкарали сега по книгата, в края на март. Какво да ви кажем, много хубава книга е. Хубава, аз съм убеден. Тя с какво е пълна, защо е хубава? Това са афоризми на Джони Пенков. Нали? Събрани така неговата мъдрост. И мой още не съм я надписал, ще я подпиша после. И Джони ще я подпише. И рисунки. Мои карикатури. А също има и наследствени афоризми от бащата на Джони, от стария професор Пенков, които също са много хубави. Той е бил и млад тогава, по-рано. Но ще ви прочета един от наследствените афоризми. Добре. Който е: изкуството е като гремене на петела. Не е нещо съществено и все пак без него петела не е петел. Не го знаем това нещо, но обаче е много хубаво формулирано и много хубаво казано. Да. Защо решихте такова нетрадиционно представяне да и организирате на тази ваша книга?
Ами защото тя самата книга е не напълно традиционна, още повече. Тя има към книгата, има и диск с такива прочутите телефонни разговори на Джони Пенков. Те от 60-те години. Началото на 60-те години, които ще им бъдат на хората, които не са ги чували, ще има много интересно. То ще е интересно и на тези, които не са ги и на тези, които са ги чували. Изкуството е като секса. Колкото и да ти е малък резултатът, натискаш се да го покажеш на всички. Да. А и ние затова сме тука сега. Това ще готира. А този ти си го пускаш в колата и си ги слушаш тия афоризми вече... Не афоризми. Това са телефонни разговори от 60-та година с разни хора водени, но толкова хубаво си личи времето. От майор Стоименов. Има най-различни Стефан Стоименов. О, това нямам търпение, сега ще го пусна в колата. Майор Бутушев има едно, да. Момчета, вие сте неуморни, не ви ли омръзна вече да работите, да искате да правите разни работи, защото си почивате малко? Ма ние друго не може да правим. Това ли е? И за това, да. Вие сте пробвали други неща, да, не става? Нищо не става. Няма ли си почивате, нека се опъвате някъде на хлади, на хлад? И ние не се натегаме много въобще, но... Да, бе, тук изкочите с нещо интересното. Да, да. Добре, дано. Благодарим ви. Нещо имаш ли да добавиш за финал? Не, исках първо ще да ги напишеш между време, но сега реклами ще пускаме по видео, така че не е проблем. Добре, благодарим ви, нали? Да. Подарявате ли? Да. Чудесно, аз ще трябва детето ми да знае. Без пари. Да. Без пари? Охо, добре, пак ще ви каним. Благодаря ви за това гостуване, добър час тази вечер с вашите фокуси, а ние продължаваме с нашите фокуси след малко.